100% увеличение на доверие и уважение. Не привлече вниманието. Да не мисли, въобще да не си прави иллюзии, че ще има отстъпление. Тоест, вие сте готови да се борите до край? Категорично, и това е мнението на всички колеги от Априлска гимназия и от Габровска област, вероятно и от национален мащаб. Ники, сега към родителите. До мен е Георги Ганчев. Той е родител на 16 годишен момче от Априлската гимназия. Как подкрепяте тачката на учителите? Защо? Защото те са си в правото. Значи за мен това не е някакви техни прищевки. Просто това е, значи за мен е изразът мотивация за по-добра работа, за повишаване нивото на българското образование, защото в момента го виждаме в какво състояние. И според мен, когато управляваш, от които зависи решението на тези проблеми, трябва най-после да се изгледат на светло, да седнат на масата за преговори и да по демократичен път... Добре,